Не знам дали ви прави впечатление през последните 3-4 пъти, когато се правят избори. Една определена политическа партия много обича месец преди началото на изборите да обръща градовете наопаки, като почва да ремонтира всички главни пътища, булеварди. Общо взето създава хаос. И някой ще каже, това е маркетингов трик, защото точно преди изборите партията напомня как се грижи за гражданите, за да изберат наново. Но всъщност това е селска хитрост, в която точно преди изборите изпразват хазната на съответния град, сключват едни огромни договори за големи суми, започват едни ремонти. Точно в деня на изборите града е възможно най-обърнат. Не е въобще близко до приключване на ремонтите, обратно, в най-ужасното състояние, не случайно. Идеята на изборите, ако ние спечелим, разбира се, ние ще довършим всичко. Това е леко в стил държим града като заложник. Ако, разбира се, пък спечели някой друг, другия идва, какво се случва? Попада ситуация, в която хазната е празна, а града е обърнат наопаки. И понеже колективната памет е нещо, което е много късо и кратко, само след 1-2 месеца хората ще кажат: какво хубаво ни беше с предната партия, всичко беше перфектно, гледай ги те, дойдоха на власт, всичко е обърнато наобратно, те са виновни. Така че като ходите да гласувате следващия път, помислете малко върху това, опитайте се така малко да си спомните по-назад, да е малко по-дълга паметта ви, да се замислите какво се случва, защо се случва и кой прави тия тарикатски номера.